Добре, почваме дошли. След. Сега. Три, две, едно. А? Почнахме? А? А? Аз съм почнал. Демам те. Хопара си, да не си забравиш. Тия бутилки аз ще ги взема. Пет кока, това няма не трябва, нали? Не мисло. Вид, ще взема един стак гравел. Имаш ли 5 левела? Да, 9 има. Може ли? Да направиш това на мен. А колко левела имаш още? Още 5 злато имам. Ми още 5 левела. Окей, по възможност да ми комбинираш тези двете каски. Ама когато? Тук това иска 2. Thanks. Постана къде? Аха, добре. Ей, обираме буку. Дай си ми кирката, ако обичаш. Опа. Here you go. Ето. Имам 9 диаманта. Аз правилно си направих честплейт или коя ти най-слабата част? Не, аз си направя меч. Окей, ето ти диамантите. Опа. Тука нещо щупих. Пошене. Дай и на мене малко. Мерси. Задържи не в себе си, ако скри. Да, бе, да. Така, аз имам 4 голд в себе си. Ти? Колко имаш? 5. Голд? Мхм. Може ли? Да направим още цялата ябълка. Така. Ре, какво стана? Ти имам да пава машината. Окей, чай само аз през това време ще изкъпам малко гравъл. Е, в недъра ще купаем, аз имам един стак в мене. Да, наистина в недра. Така, тук нещо не трябва ли, аз имам един стайк лапис, тъй. Взимам калдрана. Mm-hmm. Нали имаш кофа с вода? Да. Ху-ху. Ти влезли в портала? Не, чакам. Ще чакаш по-малко само. Направо ще една кофа с вода. Just in case. Така, аз посредствам, съм готов. Има ли някъде вода е тука? Ми някъде чувам, аха, ето. Тя е на другия край. Ти имаш ли кофа с вода? Имам само една. Дай ще направим тука такова, ела. Чакай, се занимай, чакай, ела. Чакай. Готов съм. Същия портал. Чай да го зазидам. Трябваш с гръбъл. Що? Ако щупят 6 гръбъл, има шанс някои парчи да стане на флинт и те не могат да го запушат. Защото те скъбъл остално могат. Опа, някой по кеса. А, той нашия човек, да, кеса. Българна. Магма крим виждам. Аз си копам флинта и тука. А, магма крим. Също ти я да го убия, ако пусна такова за Fire Resistance. Мамка, ма ние не взехме бутилките. Аз ги взех, имам 15. Майстор. Само леко те не взимаш диеми, че са много трудни за опиване. Ако скаш го би с лъка. А ти енчанта ли лъка? Да. Нищо не даде гадината. Ох, как ще я стъпя в огъня. Имаш ли райран с тея?
Айрон ли? И да, две. Аре, стига бе, дай нещо хубаво, което е топче. Projectile, Feather Falling. Чай си направя двата на час. Маш някакъв гравъл, и всъщност ми трябва лопата. Ето, ето. Thank you. Ставаме с 5 диаманта. Бе, давай, чампай се. Ими аз си направих два меча. Шарпнес 3 ли? Направиш шарпнес 3 тогава, с колко стане? Да, направих си два меча, сега ще ги... Не, чакай. Това шарпнес... Да, ще си направя шарпнес 3, само че... Ами, направи една каска. Ако, всъщност, тебе кой ти по-слабо, каска или бутуш? Мене всичко ми е Protection 2. Ми на мен сега ще ми бъде всичко Protection 2. Чай си замаля, бъде, ще го мисля. Служи си каската на тия диамантната каска. Защото ако направя 5, това са още 2 меча. Тебе да гонят, аз не искам да ма гонят. Ма не, това са още 2 меча. Демек шарпнес 2, точно ни е безполезно това. По-добре каска. По-добре са при шарпнес 3. Шарпнес 3 трябва мъж да дойща. Имаш ли айран? Мхм. Ти ако може да направиш айран лопата. Ето. Ти нямам си на представ колко изкушен да се гледа само да... Проша грабал. Блейзърът в тебе ли? Да, да. Ако искаш да се направим по... Още един комплекс тренинг и свифтнески. Еми ти би трябва да имаш две такова. Два паудера. Имам общо... Не, имам общо за три. Трябва ни един, трябва ни един блейзър от за две очи. Другото, което стане мъчко. Mm-hmm. Имам един блейзър от сервиса, да знаеш. И сега правя още малко стрели. Orange come to 0-0. Някакъв ни... Молим ти се да ходим на 0-0. 0-0. Не, няма ти. 0-0. Ма не, ние сме почти готови, само... учени трябват. Трябва да ги разберем първо къде са, защото те искат да се бият. Така, ето ти още стрели. Естията не ми... Трябва то. А, ни не трябва, а? Сигурен ли си? Не ти още. За дракмаш не трябва. А, сега. Батуши. Аз съм почти Protection... Не ти още. Protection 2 и Sharpness 3. Искаш Feather Falling Батуши? Колко гол ти имаш, само напитам? А? Колко гол ти имаш? Ми нищо, да, дадох ти какво ти имах на теб. Мале, само един гол ти имам. А, има една ябълка. И аз имам една ябълка. Ще едем обаче преди битка. Mm-hmm. Скажи да си отбираме партаки и жди. Чай да събера малко левели. Виж нещо си комбинирай там, че ти не знам. Аз нямам какво. Ми Protection 3 си направи. Ако искаш, ще ти... Колко айра имам? Ети 9-та е... Не, то няма стане това. Не ми чай с направя бутушите и ще върнем. Търпи 3 левел. Ти да не си правиш Protection 3? Не, правя си 2 бутуши. Protection 2. А, окей. По-добре си, че дня на дама каска дава повече Protection 2. Protection 2 ерон. Дума каска, али? Мхм. Имаме един час, в който трябва да им драхва. Come to us. Вика някакъв. Ще дойдем, бе. Идваме, бе. Спокойно, бе.
Но бързат ти хора. Трябва ми левели, бе. Мале, колко съм браво. Колко съм тъп. Браво. Трябва да издеше на ябълка според мен. Ама преди битка е ящо, ще даде повече кръв. Нали имам Feather Falling, бе? За какво няма Feather Falling на пса? Feather Falling ли имаш? Да, едно. Вау. Ти колко сърца си надолу? Едно и половина. Аз съм три. Ортек, ще надам диамантена каска. Ако искаш, ети моята и си я комбинирай. Какво? Вземи моята каска Protection 2 и си направи с твоята. Protection 2? Уу, ама нямам левел. Е, кварц? Колко... Чакай, колко ти трябва, дай да пробвам, аз имам 3. Така. Може и да стигна 3, ама мисля, че са 5 левел. Охо, ти я спочнах. Да, 5. Чай сега ще ги нафарме тия 5 левел. Мерси. Са лигае така нещо. Така. Ето. Еми, пръзни си инвентар там, което ти трябва и да варим към 0-0. Последна подготовка, колко стрели имаш? Бая, 3 стака. Супер, 3 стака. Би трябвало да стигнат с дракона. Ако тебе то би дракона, аз ще го продължа или обратно. Ох. Ехмет. Чакай не. Зимен чантника и амбила. Честно правя една такова. Кирка. Кирка. Е. Че мога само да видя какво мога хвърля. Така. Калдрана няма не трябва повече. Бай бай. Как е с вас тя яко. Така, аз взам в портала да знаеш. Но. Приготви си повече ни глупости. Да бе, да. Оф, ние сме пак тука. Пак в тази мизерната пещера. Пещера. Пещерата на Алибаба. Само бин ладен. И 25-те джуджета. Нека ли копаш, аха. Портала пуснат ли? То всъщност портала е не пуснат. Кой е портал? На спауна. Дали? Ние не убихме нито един ендермен. Еми, шутим ще ви. То там има хора със сигурност. Да бе, да бе, те казаха, че начакат. Те, че трябва по-внимателно да тренирам. Те ще надебнат със сигурност. И ако стане напечено, вървим двамата, сплашваме си стендка и свифнеска. И тръгвам да ги бъхтим. Тук е леко са санда, ако искаш да една за копам. Чек. Нула, нула е... На сам. Имаш ли кобълстон да ми дадеш? Мхм.
си. Къде е 0-0? Нататък. Не съм. Мале, ние сме с някакви шарапи на стройки, ние ще ги обърнем тези хора. Дава сме на малко кръв. Как сме на малко? Ти имаш ябълка. А секунда да си сложа ябълката в ходбара. Идвам. Хапна. Мерси, че ми направи път. Ух, тос мангалка ма плаши. И мене между другото, умри вечера. Расист, расист. Някакви координати сме барави? Ми доста трябва, 700 блока още. 700 блока, само в тази посока. Е, сериозно ли ще има Гранд Каньон пред нас? Ми как? Трябва ще съберем малко сняг и пъмпкини. И ще направим снежни чудеса, които да бият дракона. Чай да стигнем до дракона. Ау, йоу! Чакай. А, ние сме много надалече, бе, мале. Лепо. Ами имаме храна. Мале, каква е тази пропаст? Каква е тази фурва? Чак да се препотявам, не знам за теб. Опа, потънем в земята. 300 блока още. Да, я чекам малко съм. Да ходим по това по дърветата, че наближаваме. У! Тук има равин. Явно портала не е пуснат, защото тия ни изчакат на 0-0. Ах, те са на почти пълна кръв. Я стой малко. Да се движим по-плод на един друг. Колко блока ни остават? Ми... 200. С shift. Има доста. Okay. И пак е в някаква тъпа гора. Предния път. То. Още малко. Как сме с времето? А? Ами... Как сме с времето? Опа! 51 минути. Вече сме много наблизко. 50. Ого, тук има кули. Чив. 50 минути остават. Чай аз да хапна само. Ето ги. Ева. Пред нас точно. Нападаме ли?
Mhm. Ева дясно. Ръшкай, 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 ръшкай. Фак, бягай, бягай, бягай. Да, да нихаме ме. Абе, не бе, не, защо бягай? Чакай, чакай, чакай. Ниде нямаме достатъчно сили. Ама те така си лъкови ще ни се сипат, няма за какво бягаме. Знам, знам, знам. Ти какво правиш сега, барикада? Оф, пак ме удари тоя. Пак? Не, не, май. Ако искаш ги изчакай да си изхъбят стрелите. Аз целих един, няма. Подпали ги, подпали ги, подпали ги, подпали ги. Къде ги подпаля? Е, нали имаш флинтен стил? Да, ама не мога стигна до там. Просто подпали гората. Ааа, те ще се върни към нас, няма смисъл. Един падна май. Падна ли? Аз не виждам някой да е паднал между. Не, не е паднал. Оф, те са на... майко. Скри се по-добре. Аз минах отдясно. Кажи ми като почна да се прегрупират. Оцелих още един. Да, да, усещам аз. Продължай да ги обстрелваш. Те и двамата гледат май мене. Слизат надолу май. Да слязат, аз ще ги оправя. Май съм близко точно до тях. Нападай! Можеш ли? Мхм. Уцелих го един, падна, падна. Другия горе. Давай, аз съм... Какво стана? Дай бе, уби го. Не мога го удрям! Бра. Мале. Мале, убирай, убирай, убирай. Не можех да го удрям, what the fuck? What the fuck? Oh, come on. Нищо, взимай тази ябълки глупости и се хилвай и биеш. Само че не знам как да спеквам. Еми, това е от моята перспектива. Добре, за мен, дожди.